Здравейте, добре дошли в канала на Bet Enemy. Днес ще разгледаме слота Extra Stars. Може да си избирате 1, 3, 5, 7 или 10 линии от него. Тук долу е информацията за символите, кои колко дават. Има жокер, който превръща целия рил в звезда и дава бонус за въртане. Следващото е Жокера появява се на втори, трети рил, замества всички символи от същия рил. Жокер символ задържа рила, на който се появил, и стартира безплатно завъртане на останалите рилове. Печалба под 7 лева, може да бъде играна на черно и червено, за да бъде удвоена. Следващото са 4-те нива на жокер, които са ето горе. И линиите, които изплащат награди, следователно изплащат се от ляво на дясно. И нека започваме с нашата тестова игра на слота. Thank you.